Прекарах живота си в Аризона, така че митовете и легендите бяха нормална част от живота ми. Израснах, прекарвайки много време в скитане из пустинята и планините, на лов и къмпинг. Един ден, по време на едно от моите приключения, се отклоних от пътеката си и след няколко часа попаднах на стари къщи от кирпич. Няколко души ме чуха да идвам и влязоха в къщите си, за да се уверят, че не съм заплаха за тях. Един от старейшините дойде да ме поздрави. Той ми каза, че това е резерватът на Навахо и ме попита дали съм се изгубил. Когато му казах, че просто съм се разхождал, той се засмя и ме покани на вечеря със семейството му. По време на вечерта, хората от околните къщи започнаха да идват и си споделяхме истории за живота, семейството и животът им в дивата природа. И колкото повече говорихме, толкова по-интересни ставаха историите на по-възрастните. През цялото време имаше един мъж, който не каза и една думичка. Той просто седеше извън кръга, слушайки ме и наблюдаваше. В един момент им споделих, че всяка година, около септември, излизам сам в пустинята за 3-4 седмици и това привлече вниманието на мълчаливият старец. Когато приключих, той дойде в кръга около огъня и седна на земята пред мен. Той ми каза, че преди година е правил същото и продължи да ми разказва за каньона, до който е ходил. Когато свърши, ме покани в дома си. Къщата беше малка и една от стаите беше пълна с много животинска кожа, предимно койоти и вълци. Той отиде и затвори вратата към тази стая. След това ми подаде стара карта и някои писмени указания. Без да каже нищо, отиде в стаята и затвори вратата, а аз си тръгнах. Едно от семействата ме покани да остана да нощувам от тях, което с удоволствие направих. На следващата сутрин една от стариците дойде при мен. Тя ми даде талисман и каза потопи куршумите си в бялата пепел в най-горещата част на огъня. След това просто се тръгна. Дойде септември и докато опаковах багажа за разходката си, видях талисмана в едното чекмедже и нещо ми подсказа да го взема с мен. Реших да отида на мястото, което беше отбелязано от стареца от племето. Входът на района беше обрасъл и труден за достигане дори с моя джип и ми отне много повече време от очакваното. Така че реших да лагерувам и да започна похода си на сутринта. След няколко часа по тясна пътека стигнах до поток и входа на тайна долина. Пътят минаваше през високите скали. Между тях минаваше вода, но твърде тясна за каяк или кану. Вдигнах оборудването си над главата си и започнах да газя във водата. След около 2 часа стигнах до долина. Това може би беше най-красивото място, на което съм бил. Нямаше дори следи от хора. Без буклук, без гилзи, дори нямаше следи от лагерни огньове. Първата ми нощ там беше много тиха. Дори не чувах птици, жаби или щурци. На сутринта след закуска се отправих на поход, за да изследвам новия си дом за следващите няколко седмици. Аз винаги си нося пистолет, защото ме е страх да не ме нападне планински лъв. След известно време намерих тясна пътека, която водеше към нещо, което изглеждаше като пещера. Дори няколко пещери. Проправих си път към тях и попаднах на входа на една пещера. Издадох шум, за да не стресна някое животно и да ме нападне. Докато разглеждах пещерата, попаднах на кости. Повечето бяха животински, но имаше и човешки. Изплаших се, но си помислих, че щом няма следа от друго човешко присъствие, значи костите са стари. На изхода на пещерата видях огромен вълк. Той просто ми гледаше без да мърда. Извадих си пистолета и стрелях настрани, за да го изплаша, но той дори не помръдна. Тогава ми се стори, че чух нещо отвътре в пещерата и се обърнах, но нямаше нищо там. А когато се обърнах отново, вълкът вече го нямаше. Върнах се отново при палатката ми и заредих пистолета си. Исках да съм сигурен, че ако нещо се случи, ще мога да се защитя. След това отидох на езерото, за да ловя риби. Хванах огромни пастърви и реших, че ще ми стигнат. Върнах се в лагера си, сготвих рибата и вечерях, докато гледах как слънцето залязва. Докато гасях огъня си и се приготвях за лягане, видях, че има светлина в пещерата, в която бях по-рано. Тази нощ спах с пистолета на една ръка разстояние. На сутринта реших да изследвам друга пещера.
Стените бяха покрити с пещерни рисунки, а надълбоко вътре в пещерата имаше стар олтар, направен от дърво и кости. Докато се оглеждах, видях, че още по-назад в пещерата има малка фигура на жена. Беше дребна и бледа. Лицето й беше боядисано в бяло и носеше нещо като корона, направена от плетени клони с рога отпред. Тя не помръдна и аз си помислих, че е нещо като статуя в почит, заради това има и олтар. Не исках да безпокоя мястото, което е в памет на мъртъв човек, така че реших да си тръгна. Тръгнах и чух глас на непознат древен език. Погледнах обратно към фигурата, но тя беше изчезнала. Изплаших се и избягах от пещерата, но фенерът ми угасна. Излязох, опипвайки стената, за да намеря пътя си, и през целия път имах чувството, че нещо ме гонеше. Върнах се отново при палатката ми и исках да си тръгна, но знаех, че няма да успея преди слънцето да залезе. Не исках да минавам по този път през нощта. Направих по-голям огън и се приместих в палатката, така че да съм сигурен, че нищо няма да ме нападне в гръб. Точно когато слънцето заляза, започнах да чувам звуци, идващи от дърветата, и имах чувството, че ме преследват. Единствено огромният ми огън ми помагаше да виждам. И видях вълкът бавно да върви към мен. Този път извадих пистолета си и стрелях по него. Оцелих го няколко пъти, но то продължи да върви, сякаш нищо не се беше случило. Продължих да стрелям по него, докато не си изпразних пълнителя. Протегнах се към раницата ми, за да извадя още куршуми, и видях талисмана, който ми даде жената. Вдигнах го и го сложих на врата си и си спомних какво ми беше казала. Потопи куршумите си в бялата пепел. Търсих си другия пълнител, но не го намерих. Затова грабнах лъка си и потопих връхчето в бялата пепел. Опънах и стрелях. Ударих съществото и той издаде шум. Звучеше като човек, но сякаш ръмжеше едновременно. То веднага се обърна, изправи се на два крака като човек и хукна към дърветата. А там го чакаше онази фигура с бяло лице и рога. Съществата се скриха и през останалата част от нощта чувах същия глас от пещерата. Прекарах нощта извън палатката си с заредено оръжие. Потопих всичките си куршуми в пепелта и чаках да се покажат, но не го направиха. На сутринта си опаковах нещата и си тръгнах. Следващата пролет отидох при хората в резервата Навахо. Носих талисмана като огърлица и първият човек, който ме поздрави, беше жената, която ми го подари и се затича да ме прегърне силно. "Ти си ме разбрал!" беше всичко, което каза тя. Попитах ги за човека, който ми даде картата, тъй като исках да ми каже защо ме прати там и какви бяха тези същества. Казаха ми, че е изчезнал малко след като съм ги посетил и не се е върнал. А когато се опитах да им разкажа за случката, те ме накараха да млъкна и да не казвам никога за случилото се. А сега друг мъж седеше въгъла. Той повтаряше думите "и на удуши". Тази история ме накара да се съмнявам във всичко. Моята вяра, моите очи и моят разум. Реших, че е време най-накрая да разкажа за това, което съм преживял, тъй като това може да ми помогне да продължа напред. Поне на това се надявам. Наскоро се преместих на запад в Аризона от скучният щат Оклахома. Аз съм християнин и никога преди това не съм вярвал, че има свръхестествени същества. Беше 23 декември 2018 година. Бях в Пейсън, Аризона, малко на север от Феникс. Моите приятели и аз в коледния си дух решихме да отидем в гората. Искахме да запалим огън, да се стоплим, да се забавляваме и да пинем по-малко. Веднага щом влязох в колата си и тръгнахме натам, знаех, че нещо не е наред. Аз съм голям любител на природата и винаги съм се чувствал в безопасност там. Но не и тази вечер. Може да звучи клиширано, но когато стигнахме там, сякаш някой или нещо ме наблюдаваше. И най-накрая се сетих защо се чувствам така. Същата година, преди около месец и нещо, бях дошъл тук. Излязохме по същата причина, поради която бяхме излезнали и сега. Беше късна ноемврийска вечер и нямах никакво настроение. Моята работа беше да събирам дърва. Нямах нищо против, тък му исках да огледам наоколо. Лагерният ни огън осветяваше малък участък към гората и бях на ръба на този участък. Стори ми се, че видях нещо.
но понеже не беше добре осветено, си помислих, че може би е било човек. Направих още няколко крачки към мрак, а очите ми бяха приковани към фигурата за дърветата. Може би ми се струваше или някой се шегуваше с мен. Отворих уста, за да кажа на приятелите си, че не е забавно, но не излезе звук от устата ми. Това нещо се движеше бързо. Стреснах се и паднах на земята. Приятелите ми ме видяха и се засмяха, мислейки, че съм пиян. Успях да заекна нещо за това, което видях, но ме посрещнаха само празни погледи и смях, което ме накара да прозвуча глупаво. През останалата част на нощта не посмях да се отдалеча от лъчите на огъня. Това беше случката през ноември и аз я припомнях, докато вървяхме по пътеката. Стигнахме и приятелите ми започнаха да пеят коледни песни. Те пиеха доста, но аз не харесвам алкохол и не пиех като тях. Все пак си сипах някакъв егер, за да си успокоя нервите и проработи. Всички се забавлявахме и се наслаждавахме на свежата горска атмосфера. Скоро обаче ми се доходи до тоалетна. Забравих за случката от миналия път и започнах да се отдалечавам от огъня. Отидох към една голяма скала зад няколко паднали дървета, за да не ме видят другите. Зад мен чух моят приятел Кори, който беше дошъл и извика името ми. Дигнах ципа си и се обърнах, за да заобиколя скалата и да отида до мястото, където го чух. Не знам какво беше това, но със сигурност не беше Кори. Отне ми минута преди моят замаян ум да осъзнае това и да спра да вървя към него. Това същество беше високо поне 2 метра. Очите му бяха червени, целите. Досега седеше изправено на 2 крака, но се премести на 4. Сякаш чупи всяка кост в тялото си и зае кучешка поза. Направих единственото нещо, за което се сетих. Паднах на колене и започнах да се моля. Това чудовище изглеждаше като самия дявол, какво друго ми оставаше. Моите молби към Бога не му харесаха. Той изпищя и сякаш изпитваше болка, а аз изкрещях от ужас и започнах да тичам с всичка сила. Паднах няколко пъти, просто не успях да накарам пияното си тяло да работи правилно, а знаех, че това нещо е близо. Върнах се при огънят и целият бях изпотен и кален. Успях до някъде да обясня какво ми се случи, но те се съмняваха в думите ми. И следващият момент ми се губи, понеже бях припаднал. Спомням си, че на следващия ден се събудих в стаята си и имах много съобщения. Някои казваха, че съм си измислил всичко, а другите ми приятели бяха загрижени за мен и ме питаха дали съм добре. И също така си спомням последното, което видях от това същество, когато се измъкнах и погледнах назад. То стоеше за дърветата и ми се усмихна, след което избяга обратно към гората. Няколко дни след Коледа успях да се свържа с местен старейшин тук в града. Толкова се страхувах да спомена събитието, защото мислех, че няма да ми повярва. Но рискувах и му разказах, а той ми повярва. Каза ми, че в тези гори има същества наречени скинуолкъри и много рядко някой се измъква жив от тях. Ако ги видиш, това поставя мишена на гърба ти. Предупреди ме да не стъпвам там повече и аз му обещах. Но понякога през нощта, когато погледна през прозореца си, виждам очи в дърветата, които ме гледат. И виждам същата тази нечовешка усмивка. Това е краят на днешното видео. Надяваме се да ви е харесало. Ако е така, оставете палец нагоре и се абонирайте за нашия канал с камбанката, за да не пропускате новите ни видеа. А ако нямате идея какво друго да гледате, нашите предложения ще излязат на екраните ви. Ние бяхме Митично и ще се видим отново в сряда.